що спират анимето на 293. Първа част на Боруто свършва главно за да си оправят скеджуалинга и се очаква да има някаква пауза от 2-3 месеца. А, до лятото, до края на лятото го дадат. Не знам дали е обявено. Септември, октомври. Ликари, надежни ликари са казали, нали, ще стане, но, но е много сложно. Спират за да оправят анимацията и да дадат шанс на магата да се развие. Трябва да дръпне малкото. Винаги е много лошо, когато анимето не стигне мангата. Знам, че много хора се дразнат колко назад анимето спрямо мангата. Винаги обаче, когато анимето почне да настига мангата, идват ни безкрайни филари и става мармалат. Да бе, а мангата е месечна. Не, даже не е семична. В крайна сметка ти това аниме ще го гледаш някога друг път отново и не искаш да трябва да скипваш тези филари. Аз затова харесвам Наруто повече от One Piece, човек. Защото One Piece, вместо имат филари като с ниски мъже, те взимат един чаптер и го разделят на един епизод или на два епизода и просто една сцена я правят много дълга. Да, да, пейсинг. Да бе, и затова смисъл... Е, то нямаше да е 1000 епизода, цоцане иначе. Колко епизода, чат? 1080 и няколко.